Цената на финансирането за Гърция спадна на най-ниското равнище за последните 4 години след решението на Еврогрупата за облекчаване на плащанията по външния дълг, съобщава атинския вестник Катимерини. Доходността на 10-годишните гръцки държавни ценни книжа спадна с 8 базисни пункта до 4,23%, а доходността на 5-годишните книжа спадна с 10 базисни пункта до 3,40%. Министрите на финансите от еврозоната удължиха падежите и отложиха плащанията на лихви по голяма част от заемите на страната, като отпуснаха същевременно и значителна финансова инжекция, за да гарантират, че Гърция ще стъпи на краката си след излизането от спасителната програма през август. Липсата на напредък в преговорите за Брекзит се превръща в риск за икономическия растеж на страните от еврозоната. Това предупреждение отправи изпълнителния директор на Международния валутен фонд Кристин Лагард, цитирана от британският ежедневник Guardian. Според нея, проточилите се преговори и трудностите, по-специално от британска страна, за дефиниране на ясна преговорна позиция, изглежда пораждат допълнителна несигурност, която според фонда може да представлява риск. Кристин Лагард заяви, че липсата на напредък в преговорите предизвиква страхове, че те могат да доведат в крайна сметка до един рязък и твърд Брекзит. Италия призова Малта да отвори поне едно от пристанищата си и да приеме спасителния кораб с мигранти Водолей, пише Стампа. Плавателният съд, плаващ под холандски флаг и собственост на германската неправителствена организация Mission Lifeline, поиска право да акостира в някое близко европейско пристанище, ден след като италианският министър на вътрешните работи Матео Салвини заяви, че той трябва да пренесе човешкия си товар до Холандия. Малта не може да откаже да приеме кораба, каза и министърът на транспорта на Апенинската държава Данило Тонинели, който отговаря и за бреговата охрана. Водолей се лута от няколко дни в Средиземно море, тъй като Италия затвори пристанищата си за кораби с мигранти на борда. Каталунските сепаратистски лидери прекъсват официалните контакти с испанската монархия, четем във вестник El Mundo. Каталунският премьер Ким Тора заяви, че регионалното правителство няма да кани крал Филипе VI на официални събития, нито ще изпраща представители на събития с негово участие, защото монархът отказва да обсъжда възможността за отделяне на богатия североизточен регион от Испания. Тора и други каталунски лидери настояват правителството в Мадрид да признае едностранната декларация за независимост, приета от сепаратистите през октомври миналата година. И кралят, и правителството в Мадрид отказаха да направят това. Чешкото правителство изрази подкрепата си за проекто закон, разрешаващ еднополовите бракове, пише вестник Господарски новини. Чехия даде възможност през 2006 година на еднополовите двойки да регистрират партньорства или граждански съюзи с правни последици. Група от 46 депутати състави новия проекто закон за браковите с аргумента, че хомосексуалните двойки заслужават да получат пълен брачен статут. Други 37 депутати настояват дефиницията за брака като съюз между мъж и жена да бъде записана в Конституцията. За да бъде приет, законопроектът за еднополовите бракове трябва да бъде одобрен с обикновено мнозинство от 200-членния парламент. Конституционна промяна обаче изисква 120 гласа.